някой каза, че било забранено от тук да се излиза, само отзад. Така ли? И заставихме отзад. Не да си ни излагала. Тук, да. Къде вървим? От тук излизаме на центъра да правим. Но там програмата каква е? Тук там е ден. Рейта е там на центъра, на сянка. Една група на време, такви групи. Няма на тези, а у вас и оригинал.